Vocês coisas do Satsu. Аска гонжика. Май вече знам къде си пикал Кокудо. Корка, които в дупница при Ангел. Не, далече. От мене, мани, кой знае какво ще стане на легото, брат, ще взема да го щупи. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем с чупен телефон или играта с рисуването. Преди да започнем, ако желаете още на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това да ви напомня, че днес ще бъда на живо и ще правим нашият първи сабатон в стрим канала. Което значи, че стримът ще продължи доста дълго, може би. Не знам, зависи от вас. Линк към него ще откриете долу в описанието, ще ви очаквам на него, а сега ви пожелавам приятно гледане. О, забравих да кажа, започваме в 14.00. Всички са измислили думите, 2 секунди по-късно всички щрапат с клавиатурите и никой не реди. Аз съм готова. Не, Ангел, той е бъде. Ангел, стига писа тия романи, бе, бе, една дума, бе. Е, не една дума, ма то е зачето едно. Водкик. Съгласен. Ай, мукве, не си видял още нищо. Аз вотвам направо за Ангел. Кво е това? Ааа, вие сте психопати, бе, брат. О, не. Не, брат, а ти е четвър. Мога ли да питам кой пише на английски, защо? Направо искате да нарисувам книжката на Васко, бе, брат. Каква книжка, бе, пич? Не знам за какво става въпрос. Корк, ти купи ли си моята книга, да те питам аз? Ти ми я подари, бе, Волк. Е, сядиме това как ще го направим. Със сигурност няма да е... Не, бе, вие си правите някакви големи гаргари с мене обаче, брат. Корк, знам, че не можеш да рисуваш просто. Да, брат, затова отварям Google, брат, и гледам. Ама той в Google няма как да го подбира. Лесното в Google, така какво е, брат? Най-лесното в Google пак не е за тебе. Тихо малко е, Юри. Кажи, бе, шматка. Тихо е, спържай. Така. Леле. Моите прилича малко. Няма ви лъжа. Добре, стана. Само малко. Това моето е, мани, не питай положението. Брат, даже не знаех какво е това, сега го проверих, за първи път разбрах, че има такова нещо. Не, брат, го направих. Аз не знам защо са ми дали цяла дума. Оле! Той се тревожи, че са му дали цяла дума на мене, брат. Ляко ти кажа какво са ми дали. Аз имам изречение за вас, не знам. Той е моето! Жал ми е за тебе. Така. Ле. Значи в Google така пише, ако не го познаете, съжалявам много. Ма чакай. Аз малко моето го промених, но... А готово е, сега кой как ще го разбере? Пак ще бъде забавно, Оп. Големи работи нарисувах, да знаете. Добре, Корк. И аз големи работи нарисувах. Оп. Ебате, това няма как да го познаете, принципно, защото... Е. Някой ми е дал... Какво трябва да е това сега? Кой ми е дал празен лист? Да му шипна два шамара! Какво е това, брат? Някой е нарисувал каймански крокодил, бе, брат. Който е? Какво е това, брат? Я се кажеш, това тъпото е. Не знам, брат, какво е това? Ей, това пиша, брат, се оправи тя, аре. Не, усещам, че това ще е много трагично. Опа, не може да... Какво? Така... Аз за това ще се постарая много. И аз? Като ви казвам много... Не ги го казва той. Много ще се постарая. Виж ся! Който е играл с мен, знае, че съм... Почти стараш Пикасо. Почти казах! Най-скоро не се надявам. Кажи бе, Корк. Ти... Всички знаем, че не си завършил трети клас и затова нямаш такива художествени умения, ама... Ей, сега ще виж какво прави батко ти, бе! В тетрадката запише. Мали, това стана перфектно! Аз защо ли не му вярвам на Ангел?
Сега, ако мога и цветовете да ги издокарам... Направо всичко издокарах, брат. Пикасо под ясната пич. Ау! Прекрасно стана! Това ще го направим леко сивкаво. Знаете ли, че Пикасо е умрял преди през 90-те? И е живял пред 90-те? Корк. Това знаехте ли? Не, маняк. Фон факт. Е хубаво. Верно ли? Да, бе. Брат, аз не мога да запомня рождените дни на хората в семейството ми, ти... Е, как бе Пикасо, бе, брат, молята. И къв е това? Така, готов съм. Абе, изглежда добре. Не, чакай, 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 чакай. Аре, а. Ще художествен ренесанс. Леле, майко. Е, добре, фу е това са? Леле, майко. В смисъл... Добре, това предполагам. Аз дори не знам как трябва да го определя това, бе. Добре, чакай, чакай, чакай. Някой рисува на ухо. Е, мерси. Пак заповядай! А, ми не знам какво да пише човек. Оле! Що всички млъкнахте, бе? Тихо малко е да се. Аз съм тиха, ма... Съсредоточен съм. Как да го нарисувам това, брат? Това ще прилича на ком. AK на теб. Така. Добре, получи се, получи се. Има, има някаква прилика с животното, което трябва да е. Оп. Така. Чай да направим основното, което е. Сега да бърка клинията, бе! За теб винаги десертче, Корк. Така. Какво искаш за десертче? Е, то горе-долу, даже се получи адекватно. До някаква степен казвам. Така... Оле, време няма. Така. Е, значи. Да, ангеле, е, значи. Опа! Тега, бе. Тега, бе, да се стараш да рисуваш. Особено, ако не можеш. Не особено. Па, ако някой го познава, брат, си режа ташките канти. Е, не, то вече не може да се такова. Реално... А, леле, то в последната секунда, мале, как го цъкнах! Така. Аре, шанс. Абе, какво? Абе, ти ще говориш с мене, брат. Да, да, ясно. Виж, това не е сигурно на края. А, на мен също ми излиш това, бе. На мен ми излия абсолютно същото. Положен демон, брат. Браво! Защото Славка не е рисувала. Браво! Невярно рисувах. Не си направила нещо. Демон ще наплаш. Демон ще наплаш. Еми, горе-долу избутахме, бе, как? Много добре. Я бле, толкова на това. Мале, мале, кой го покани това? Кой го покани това, брат? Unhandlila. Кошка. Осем повече, но ще не да измислиш, бе. Еми, брат, сеги супер трудни на вас, пишете изречения, брат. Еми, тук си грана тебело, брат. Мисля, какво ти става? Добре, бе, сега ще напиша роман, бе. Ей, как се прави кокошка? И Славка пак нищо не е правила. Аре, бе, моля, разумаш нещо вече. Ей! Ама защо ми излиза така? Защото не си го натистала, не знам. Според мен трябва да си ходиш. Фазан. Фазан? Какво е фазан? Даже аз даже не знам. Фазан е нещо огромно. А, да, сетих се. Але, това за Google, брат. Това беше Google. Врабче. Да, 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 да. Ей, това стига до мене. И то става. Да, знаех. Знаех, че това ще да напише, брат. И сега Славка не е рисувала. Не, пичове, аз ако знаех, че играем 5 човека, само ще аз хора, брат. Не бе, няма проблем, 5 човека следващия път, ако искате и трима ще играем. Заплатата от YouTube. Каква е луйката в това, бе, урод? Няма да коментирам. Каква луйка, бе, си креативен? Empty. Стори, я откачи!
Направо ой, толкова. И чу заплата. Я виж колко се написах аз, брат. Ето колко са бъдни българските товари. Ей, Курква си ти! Ето го Курква! Ама това го пишете, ето кия букви е слаб. Но макив ти, куч как се показа. Оле, мой, че е глупостта. Що е глупа на кучето? Ари, какво става, давай също е. Кунг-фу йода. Моля! Сега няма да излезе. Браво! Аз те репортвам! Аз те репортвам! Водкик! Душно Каспер! Ето защо ти излязло разния екран. Букално! Каспер... Добре. Е, в крайна сметка... Поне докарахме нещо до края. Аааа, как така? Мене е, брат, няче. Ти му направих троена гуша, бе, брат. Това сте до себе си се нарисувало. Поне темата ти? Да. Каква е тази тема, бе, брат? Аз не разбирам английски, ако може на, на бъргерски. Аз го направих на скара. Да, брат. Каймаз. При мен, знаеш какво стигна, човек? Еми, брат, не е знам. Това стигна при мен. И аз си чуя, какво ме прави? Как това е бомба, бе, брат? Откъде знам, тази топка ми прича, че едно падна от небето, човек. Ле, вие сте, нямам думи. Славке, от какво играеш? От какво е? От талка тела? Излизат. А от какво играеш? Булбертата не знае, че са на моя 224-та. Ей, много си забавен, ей. Добре, от компютъра ли си? Да. Чупи го тогава! Не, значи не избира... Я рестартирай, моля се. Излез и влез в Google. Не играл в Mozilla. Знаеш да го погадиш, може и да стане. 3 hours later. Е, да, само че не ме пусна с вас. Какво натискаш ти, бе, човек? Е, какво е тя пуснала Team Deathmatch? Играй в момента също рандомите от Русия, бе, брат. Стига. Ами не знам, не ме пуска с вас. Сподели ни екран, моля ти, не казвай. Но, не, не, дай, ще вземе да изпуши. Монстъра заспа. Така, моля ти се. Помолете се всички пускай, да... Е, готова не издържа. Моля се на всички богове. Ангеле! Ако напишеш нещо, което е с повече от 7 букви... Аз ако напиша някаква простотия, няма да го рисувам. Не ме интересува. О, кой на момчета? Не се палете толкова лесно, е. Бате, аз на матурата не писах толкова. Ти си чупи клавиатурата. Е, аз на матурата не съм писал. О. Знаеш. Как се очаква да го нарисувам това? Да, между другото. Так? Ангеле, не си го и... Перфектен кръг, перфектен кръг. Бела. Славке, моля ти се дай след това дан, че си го направила. Але, аз тука малко... Не съвпадат много нещата, ама... Така. Чете на тебе. Какви очи, бе? Уля-ля! Какво? Направи го красиво. Кой бе, пич? Чакай, вой, сега ще дрънне... Сега как ще дрънне, аз как нищо не съм направил. Уля-ля! Нали? Е, аз това очаквам. А, стига, бе, как оцелих точно това. Но ви хареса. О, фак. Няма време да го направя. А, да сон. Ох, ми. Ох, много добре да сон, бе, човек, леле. Аз съм извънземен, пичове, между другото. Смисъл, мисля да почна да рисувам картини. Е така. Просто като хоби, брат. Да изкарам допълнително кеш. Аз не мисля, че ще се получи. Ако някой ти плати. Какво е това, бе? Нямаш идея какво е това. Добре, това е 100% това, което написах, между другото. Ако сгреша, ще раздам на това в това. Не мога се... 100 лева, брат. Раздавай, давай, не можеш да падам за 100 лева. Няма бели картини, нали? Няма бели картини. Е, чакай, бе, на мен ми е бяла, бе.
Ей, Корко, не лъжи. Някой се смее на фон от 13 км. Тършината май тръгна да му излиза мача. Аз по-хубаво да взема някой книга да чета, отколкото това, бе. Цял роман ми написаха тук. Пичове, тук вече Google трябва да играем много сериозно. Ай, приема така. Не, аз това не знам как ще го нарисувам, брат. Корк, всички знам, че не можеш да рисуваш просто. Някой се базика тук с нас. Поне едното да оцелим. Поне това да познаете, че иначе. Аз моето май ще го направя топ. Доста топ даже. Тъмън го казах и мишката ми прескочи. Така. Ох, сърби ме нещо. Ела да почеша. Къде ще ме почешаш? Ох, това защо е такъв цвят, бе? Идея и пита, че. Така. Тара ще пакнеш се изнерви там. Това ще бъде такова. Жълто. Червено. Зелено. Зелено. Оп. Не, вие направо ме убихте с това, брат. Няма да вължа. Цвят да добавя. Добре, това ще бъде ето такъв цвят. Кива малко по-различно. Много познаете, човек. Тук сега ще направим... Оп. Едно ето такова. Мале, какво става, брат? Ай, ми не много познат. Иди под дупничански, брат. Уме! Как ми свършва времето, стига, е? Няма време! Е проблема с нашия прекрасен диалект. Е красен. Но, да. Така. Тук ще направим ето такива инструменти. Да има! Другия път не пишете такива работи и ще я покрасувам. Еми. Брат! Какво това? Оу! Добре, добре, това ми хареса. Макар идея от китайския. Оф, човек. Ой, твой човек, направо не муха. Корка не знае думите. Беден речник, брат, ви... момче. Ако знаете аз как нарисувах това, дет ми беше написано, ще ви стане лошо, брат. Бог да пазе, Господ, е положение. Ще го издрайвам. Това даже няма го рисувам, брат, това няма смисъл. Стига, бе, рисувай! Не бе, що го направих тук, като той е крачол. Нямам си идея какви са ушите, ми прави така. От някъде някой поводява, мистро. Така. Братчето ми, този го направих невероятен направо. Каля? Да. И я да видим. Оп, гол и бос ще бъде обаче. Моето се падна супер лесно. Ми моето не е много лесно, ама... Така. Оле-ле. Оле-ле. Мале, мале, въй, какво го направих? Въй. Просто не питай. Е положението. Аз ще откажа вече. Най-добре. Стига толкова. Айде! Това слагам, брат. Стикия, е, това е! А то е так... Лошия нещо е объркал. Брат, не бе, следващия път напишете есе, ако искате.
Аз забравих какво дадох. А, дам. Дава се, спри да го пишеш, това сме го правили. Кой е правил панда прилеп? Кой сме го прили, брат? Да, да. Ето, ей, ей, това е. Искам да видя колко го написал това дългото. Емо. Човек, колко пада, блядь. Как ти го нарисувам, ми кажи ти? Прилича на прилеп, да. Как това е твоето панда, ми кажи? Май, значи панда е. Ти панда виждал ли си? Не сте познали, че е прилеп. Ле. Не, не, вие сте несериозни, брат. Черъм чела се така. Не, не, вие сте несериозни, брат. Вие сте несериозни. Добре, добре. Брат, да знам, да я знам, брат. Да, супер елементарно, човек. Трябва сте го познали. Така. Ангел за първи път да напише нещо адекватно. Поздравления! До края, че, и аз забравя за тия... Много рисувам, брат, много рисувам, не знам кой е. Корк! Всичко е криво! Гледай сега китайския на монстъра! Ама, разбира ли се? Разбира ли се? Всичко е на бепти страна, бате! Монстър не се присняваме от той по-зле. Така, я да видим сега и финалния. Ще нямах време, иначе ще я направя добре. Леле майко! Скъпо! Така, Корк, какво е дал? Танцуваш те го... Не! Коко! Не може! Не, бе, такова... Това е много добро! Да, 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 да! Това е много добро! Брат, трябва да цензурираме клипа, бе, брат! Стриптизьорки, брат! Стигнал е до края! Монстър е! Какво си го направил, брат? Не мога, брат. Махна мъки в едно. Абе, че добре се получил. Хамбургер. Естествено. Това се майсти път. Да. А и той даже в устата го е сложил. Бургер. Бъде един път добре. Е, аля хоме да деме бургер и вас. Виж, му е хубав. Малко не, бе, е пластмасов. Няма, хамбургер. Да, той е изглежда мега стар. Е, моя ли, а виж нейния. Добре са, бе, добре са всички. Така, е. Ханку. Не съм го виждал, сега ще че. Да, не, тук. Да, виж аз какво съм написал, брат. Виж аз какво съм написал, брат. Ясно. Е, брат, не ти ли прилича на Зевс? Не. Е, как да не ти прилича на Зевс? Това е буквално Зевс, брат. Ангелес, ти да рисуваш писки между краката, по-дълги от краката им. Крана светкавица. Леле, брат, не си личува за Зевс. Е, става коронка. Ох, моя поне е по-адекватен от този на Ангел. Мишо, пак прилича на Зевс. Така... Постарах се. Да. Аз съм прох, аз направя нещо. Само не ми съпадат първите. Виж аз какво нарисувах, брат. Я. Той почва да пише обаче. Не ми, брат, да я знам. Ле-ле! 10 000 години по-късно. Макарон. What the fuck, бе? Мойко. Най-доброто до сега. Тръгвайте си! Повече няма да ви събивам! Тръгвайте си и не се връщайте! Как така, брат? Как така? Бог да пази. Аз с удоволствие си тръгвам. Ле-ле, не ма пускай повече с тия хора, бе. И така, надявам се да сте се забавлявали с този епизод. Ако е така, ще пишете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.